Фамилия, искам да направя една молба до всички добри хора. Нека всеки, който види животно, което е на улицата, му помогне с подслон, храна или както може. Защото знаем, че зимата чука на вратата и времето ще става все по-студено. Нека бъдем хора и дадем шанс на тези добри същества. Благодаря на всеки един от вас, който ме послуша. Благодаря за вниманието. Фамилия. Здравейте, фамилия! Добре дошли в новият епизод на Тежка атмосфера. Днес ще поговорим за едни от най-смелите обири на банки, случили се някога. Не забравяй да подкрепиш канала на Евентуална реалност. Не на агресията на животни. Ако си свидетел на такова нещо, не стой безучастен. А точно тук можеш да чуеш най-новата музика, която пускам. Да започваме. Престъпниците в този обир не използват кола, бус или мотор. Те решават, че най-доброто превозно средство ще бъде хеликоптер. Обирът се случва в Швеция, в богат квартал Вестенбург. Крадците крадат хеликоптер и с него кацат на покрива, където има вход към банката, след което бягат с милиард шведски крони. И всичко това само за 20 минути. Това определено не бе спонтанна ситуация. Този план е бил добре калкулиран и на всичкото отгоре изпълнен с голяма прецизност от групата престъпници. Точно преди зазоряване, групата каца с хеликоптера върху сградата, в която се намира банката. Групата е преценила, че банката се охранява добре от всички места, изключение на покрива. Те разбиха вратите с експлозиви и метални чукове. Този обир определено бе най-гениалният обир на банка в историята на цяла Европа. Крадците откраднаха толкова много пари, без никой да бъде наранен. Установява се, че дори човекът управлявал хеликоптера не е бил професионалист, а няколко месеца преди това е започнал курсове как да кара хеликоптер. Очевидно участниците в този план са били готови на всичко или нищо, но да променят живота си. Сега нека се метнем до Бразилия, където през 2005 година престъпна група наема терен в близост до банка, където се представят за фермери. И така половин година копаят тунел до сейф на банката. Така успяват да задигнат 70 милиона долара. След направеното проучване, след инцидента, полицията се натъква на прилежно направени тунели с осветление, дори вентилация. Крадците товарят всичките пари в чували, след което офейкват през тунела. И така, двама от участниците в обира биват арестувани, но по-голямата част от парите никога не се намира. Полицаите, които разследваха този случай, казаха, че това е един от най-професионалните и интелигентни обири, които са виждали някога. Може би парите са заровени някъде по света или изпрани по някакъв начин, но едно е ясно – те не са били само крадци, а наистина добри архитекти. Сега нека отидем до Англия, Хатън Гарден, където полицията получава сигнал, че Централната банка е обрана. Полицията очаква престъпниците да са някои с познания как да отварят електронни врати и сейфове. Но истината е друга. За този обир се криеха група стари гангстери, които решават да играят за последно. Обир за 14 милиона през един следобед на ноември 2015. Групата и техният лидер Базел, който успява да се набави с ключова от вратата на банката, влизат вътре. Имайте в предвид, че някои от групата са между 60 и 70 годишни. Те бяха разучили как да не бъдат уловени от камерите, като минават през шахтите на асансьора, докато не стигат до стена, която води към сейфа до банката. Двуметрова циментова стена бе единствената пречка между тях и парите. Но това не можа да ги спре и те пробиха стената.
За да направиш такова престъпление, наистина трябва да си Мел Гибсън от лъвско сърце. Хората бяха впечатлени най-много от възрастта на хората, извършили това деяние. В последствие, повечето от тях биват хванати, но техният лидер Базел никога. И до ден днешен той е там някъде и харчи милионите си. Това престъпление бе обявено като завръщането на групата с сивите коси, които напомниха на света, че за да си престъпник, не е нужно да си на определена възраст. Можеш да започнеш по всяко време. В следващия обир не бяха използвани нито оръжия, нито маски, нито чукове, просто компютър и уменията на един работник, който разби най-голямата финансова система в Европа. Това се случи през 2008. Соше Женерал, най-голямата финансова институция във Франция, разкри, че са изгубили 7 милиарда долара заради това, че някой собственолично е залагал с парите им. И човекът за това бе работникът в организацията Джером Габриел. Той не бе от най-гениалните хакери. Той бе просто един трейдър, който работеше спокойно, без да създава излишно внимание. Интересното е, че в този случай как никой не е забелязал какво е правил той. Начинът, по който той успявал да краде и след това да прави така да изглежда, че парите са на мястото си, е удивителен, споделя полицията. Те казват, че той е играл с парите на компанията от години, но никой не е забелязал това нещо, понеже пазара е бил стабилен. Но когато всичко е тръгнало надолу, дори Джером не е имало какво да направи вече, за да покрие ситуацията. Компанията загуби 2 милиарда от тези негови действия. Той бе хванат и вкаран в затвора. Но до ден днешен някои хора мислят, че той не е играл сам в тази схема. Най-впечатляващото от неговите действия бе, че бе спечелил толкова много от компанията, без дори да бе хакнал системата. Карл Гогасян е един от най-хитрите престъпници, които FBI са търсили някога. Карл бе маниачен в това да следи всяко най-малко действие, което прави банката, която иска да обере, както и нейните служители. Често той зарява дрехи на различни места около банките, които знаят, че след това може да обере. Когато отива да обира, той винаги носи маска от Хелоуин. И това се случва винаги в петък. Преди краят на работния ден, той влизаше и обираше банките и всичко, което имаше. Полицията бе запис на човек, облечен в костюм от Хелоуин. Полицията дори споделя, че той не е крадял всичките пари от сейфа, за да не излезне на първа страница във вестниците. Карл е имал гениален ум и дисциплината на войник. Той прави редица обири на банки в малки градове из цяла Америка, но той бива хванат, след като ловец намира торба, която той е заробил. В торбата има оръжия, карти и дрехи. Ловецът вика полицията. Те стигат до склад и там установяват, че нещата са притежание на Карл. През 2003 група от опитни крадци правят един от най-дръзките обири в историята на Белгия. Те успяват да влезнат в скъп магазин и да избягат с бижута на стойност 100 милиона долара. Най-интересното е, че това се случва толкова тихо, че никой не си дава сметка, че това се е случило, докато вратите на магазина не биват отворени на следващия ден. Леонардо де Берноли бе човекът зад плана. Той наема офис в сградата, в която е и магазина. Разбира се, под фалшиво име. Около месец Леонардо се разхождаше в центъра и около него, опитвайки се да се слее с атмосферата. Леонардо и групата му разучават всичко за магазина и охраната в центъра, докато не прибягват към действие. Те заслепяват топлинния детектор с алумин, след което покриват камерите и започват да разбиват сейфовете. Те отварят 123 от общо 160 сейфа в магазина, като прибират само най-ценните бижута. Повечето от нещата там не са били обявени никъде, което означава, че след обира е невъзможно да бъдат върнати. На сутринта работниците и полицията се натъкват на изумителната гледка, че дори сейфът в магазина е заключен от външната страна. Всичко в този обир бе перфектно, като по книга, без едно нещо. Забравеният сандвич в сейфа на един от престъпниците
Полицията успява от него да се набави с ДНК-то на престъпника. Но тук Бартоля бе хванат и вкаран в затвора заради престъплението, но диамантите никога не бяха намерени. И всички вярват, че повечето вече са продадени. Или в някоя точка на света. Това бе всичко за днешният епизод на Тежка атмосфера. Ако харесвате това, което правя, не забравяйте да се абонирате за канала. Също така дайте едно рамо на канала Евентуална реалност. А точно тук може да чуете най-новата музика, която пускам. До следващия път. Бъдете благословени. Фамилия, искам да направя една молба до всички добри хора. Нека всеки, който види животно, което е на улицата, му помогне с подслон, храна или както може. Защото знаем, че зимата чука на вратата и времето ще става все по-студено. Нека бъдем хора и дадем шанс на тези добри същества. Благодаря на всеки един от вас, който ме послуша. Благодаря за вниманието. Фамилия.